În Bulgaria aș jucăra, te iau lectar, nici smeta se cupă bilete da și. Știi de vidia smecata, va Bulgaria, iște ispiram, oște na granica ta, zagle vam se vam de țata si. Da mi omrate țata, ca zvam nećo, na granica ta, știi greșe glavite. По-добре да ви плащам къщите и селете се от селото. По-добре и селете се от това жени ще ви дава по 10 000 лева. И помните ли как избягахте от отново, как ще тичате? Ще ли имате време за багажа? Дали ще имат време за багажа? Нали искаш история остави? Остави на мене сакса. Кадикав, далика велтумен, каса ви брама, това решиенги. Ще видя аз сметката за багажа, как ще товарите. Ще ви чупя аз краката, ще ви чупя мале ръцете. Най-ко спасил до мен дечавете мене. Нали си сложихте мами, айде камерите, ще ми видят мъките. Ще си пускаш помените, връщай назад касетката. Като филм ще го направи. Карай малко по-назад, бе. Айде сега. Аз не мога повече да търпя. Айде! Писна ми от свински номера. До кога ще псувате вашите номера? Наличане око шипе канчини строи. Къде тръгна там, бе? Аз какъв ли бях, сега какъв стана, още от дете, такъв съм си роден. Аз само се мас, само ачиле,